Истината е, че дори да не слушаш, пак ще пораснеш. Не си роден за да работиш, но ще ти се наложи. Неоспоримо, като истинския млечен шоколад във вафла Мура, който я прави толкова вкусна. Вафла Мура, откровенно шоколадова. А ако търсите още повече истински шоколад, опитайте Мура Choco Dreams и новата неустоима Мура Coco Dreams. Ех, тези деца, баницата баница, ама да е домашна. Бабо, всички чакаме. Баба ти нали е мека Мария? Добре, че винаги имам точени кори фамилия под ръка. Защото за домашна баница си трябват хубави точени кори. Зарадвайте и вие вашето семейство с вкусна домашна баница, приготвена с точени кори фамилия. Супер оферта от Технополис. Избери енергоспестяваща пералня Беко с енергиен клас А2 пъти плюс, капацитет 7 кг и гаранция 5 години. Върни стара пералня за рециклиране. Спести пари с невероятната екоцена и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Лесно е да спестяваш. Смартфонът Nokia H306 ти дава повече. Сега с него получаваш безплатно 40 игри за супер приключения. Съчетаваш удобството на сензорния дисплей и свободата да споделяш в социалните мрежи каквото се сетиш. Nokia H306 ще бъде твой само за 29,90 с план от Viva.com. Viva.com – 3G мрежата с най-добро покритие в България. Тук са най-вдъхновяващите изображения. Тук силата среща съвършенството. Тук е цялото забавление, което търсиш. Тук е новият Sony Xperia Z за 42,90 на месец от MTEL. Смартфоните са тук. Ей, това беше бързо! Вау! Невероятно каква скорост може да развиете с Turbo Power. Същото е когато използвате Cellit Bank Turbo Power. Котлен камък с Cellit Bank изчезва за секунди. Лесно премахва сапунена утайка и упорити петна. Вау! Това беше бързо! За бързо и ефективно почистване използвайте Cellit Bank Turbo Power. Банк! И домът ви е... С Близо Fiber Power сега получаваш още по-високи интернет скорости, домашен телефон без месечна такса, до 150 телевизионни канала, 18 от тях HD. Вземи втройните пакети на Близо само за 9,90 на месец. Близо Fiber Power. Силата на оптичната връзка. Кой не знае актрисата Албена Михова и водещата Полина Мечкуева? Бени, много ми е приятно, добре дошла при нас. Също много ми е драго. Моя стара колежка в театъра. Стара, браво, един шамар. Не, Поли, ти си го избра. Добра логика. Сашо! Кой да знае? Тази вечер 20 часа BTV. Ето ги вижте, нашите душмани. Кураж, дружина, вярна сговорна. Идвай в телевизията. Телевизията плаче за теб. Плаче ли? Остави хирургията. Ще питаш Чичо Кънче. Точно така. Вижте как ми четете мислите. Ще си купа учебник по химия. Като се върна в нас. Бая съм зле с материал. Стани богат. Златната лига. Събота 20 часа BTV. Но от мен имате не. Да започваме. Да. Айде да се чувстваш по-добре, ще ги направим така всичко. Остава е. Вие сте пример за младите хора. За сцената на България търси талант да се изисква нещо, което да е абсолютно зашеметяващо. България търси талант. Неделя 20 часа BTV. Имаш близък човек, с когото си готов да скочиш в огъня на едно вълнуващо кулинарно състезание с награда от 75 000 евро. Запишете се за кастинг за новото предаване "Моята кухня е номер 1" на BTV BG. Двама мъже,
Кой взе колата ми миналия уикенд? Света Божия, майко. Едно дете. Как се получава 2 минус? Не знам. Как се увиваш завеса за баня с гола жена? Детето е гениално. Нито един възрастен. Какво става? Синът ти е показал среден пръст на учителката. Двама мъже и половина. Всяка вечер 23. BTV Comedy. Здравей, съкровище! Здрасти, скъпи! Ти не си Рейчел. Кумът ти още се чека до бръснач. Помниш ли Джоуи? Да, много слаб актьор. Обичам. Аз те обичам повече. Аз настоявам. Аз пък настоявам повече. Приятели. Може, закъснявам 2 часа за работа. Всяка вечер 19. Мое! BTV Comedy. Небостъргач! Съседи, пак сме без портиер. Искам пак да бъда домакиня. 200 евро на вечер. Аз съм меценат. Мечки ли развъждате? Новите съседи. Стори ми си, че чух предателски глас. Сърдиш се, но ми ядеш филийките. Всяка вечер 20 часа. BTV Comedy и на VOYO.BG. BTV Comedy. Повече от забавление.